Здравейте, аз съм Фъни и това е втори епизод от Майнкрафт оцеляването. Намерих селото, за което говорех в миналия епизод. Ето е пекарната. Сега да отида до пекарната. Така. Ето е пекарната. Печките няма нищо. Диамант, брони и 4 саплинга. Супер. Така. Значи да видим какво трезват тия. Е тук. 16 кол. Ти. А този тук 20 уит. Добре, първо слот да ми се изпече яденето. Така. Тук паржолите. И да видим къде ще се установя. За сега ще събера малко санд. Така. Защото ще ми трябва да си направя къща все пак. Или пък дали да живея в някоя от къщите на селените. Не знам. Май ще живеем в къщата на селените. Някоя т.е. от къщите. И тази къща ще... Тая, айде. Не, мерси. Но се чудя, защото май ще е по-добре да си направя собствена, затова така и ще направя. Само че ще ми трябва доста сандстоун. Така. Защото аз не обичам малки къщи. Така. Тази е 5. Добре. 5 на не знам колко. Събра още малко санд. Пък за сега и не ми е много нужна къща. Все пак им цяло село. Щупи се лопатата. Така, хубавото е, че имам вече един диамант. Така. Една врата. Сега отида до workbench-а. Само че не знам къде го зарязах. Така. Ще направя още една лопата. Това, което виждате, трябва съм да правя ограда в селото, да не влиза никой. Там си имам лава. Супер. Така. Да, виждам, че доста съм огладняла. Какво това? Нали е много паржоли? Не се притеснявам. Така. Ще направя къщичката и ще привършвам епизода. Така.
Пък мисля и докато не снимам да покопая малко. Да, това ще е добра идея. Че нямам никакви ресурси все още. Да покопая ще намеря. Така. 37. Аз таки 37. Така, 16. Още 9. Така. То ми е къщата. О, още ли ще ми трябва, Добре, първо си взема ядене малко, че наистина много гладнях. Така. Даже не мога да спринтвам вече. Така. Готово. Оп, бъгна ми се звука нещо. Имам нужда от още сандстоун. Така. За оградата ще ми трябва доста санд. Така че ще се посъбирам доста. Така, тия на ръка. Пак няма ми стигне. 10. Добре, както и да е, значи надявам се този епизод да ви е харесал. Докато не снимам, ще си направя къщата и всичко. И ще копая. Това беше, надявам се да ви е харесал. Чао!